Здравейте с предаването Граждани на квартала по Варна ТВ. Днес мой гост е Росица Димитрова. Тя е фотограф, travel блогър, съавтор на книгата "Най-красивите кътчета по Черноморието", собственик на маркетинг агенция и съвсем не на последно място майка. Роси е мечтателка. Вече има над 31 посетени държави и стотици полети по целия свят в търсене на перфектния кадър. За това как балансира живота си и как е открила своето призвание и как е успяла да спечели толкова много престижни награди за фотография, а нейни творби са публикувани в едни от най-големите медии, част от които Daily Mail, National Geographic, Forbes и още. Тук ще ми отговори лично Роси. Благодаря ти, че прие поканата ни. И аз благодаря за поканата. И се радвам, че ще можем да си поговорим, да разкажеш за твоя път, който е много цветен, много интересен, за мен много мотивиращ, защото че всъщност вършиш много неща едновременно. Да. Повтарям думата много, но това си ти. Да започнем с това, че всъщност ти си родом от Варна. Да, точно така. Тук ли се роди любовта ти към фотографията? Всъщност, предполагам, тук са и първите ти заснети кадри, макар и не професионални. Кога започна да снимаш? Кога осъзна, че това е нещо, което ти харесва? Всъщност, първата снимка, за която най-много съм се вълнувала в живота си, беше, не знам, била съм примерно около 9-10 години. И нея най-много съм чакала да отида до фотото да я взема, в смисъл това беше наистина. Снимката беше на това как спасихме принцесата на Супер Марио. Беше много така с една моя приятелка Майя. Много бяхме развълнувани. Много я чаках и накрая отидох, взех в фотото и снимката беше на едно изгасен телевизор. Това беше изключително разочароващо, но това е така първия ми много запомнящ се кадър, нали, с вълнение. Но очевидно, въпреки първоначалното разочарование, може би като си видяла снимката, това не ти е отрязало крилата, продължила си в тази насока и то в един, дори бих казала, нишов сектор на фотографията. Да, определено. Всъщност реших да започна да снимам, когато започнах малко повече да пътувам и нещо не ми харесва от снимките как стават. Нали? Аз искам да мога да пресъздам това усещане, когато съм там на място, наистина просто вътрешната радост, която човек изпитва, да бъде там, да гледа този залез или този изгрев. Исках да мога да го пресъздам в кадри и не ми се получаваше. Тогава записах няколко курса по фотография, някои ги карах дори едновременно, но тогава още нямах деца, беше по-лесно. Да, след доста курсове вече записах и един workshop при Иван Миладинов, който считам така за моя най-важен учител в живота ми. Един workshop за астрофотография. И оттам, така, когато видях какво се запечатва в фотоапарата ми, като видях млечния път наистина така, в камерата ми, просто директно, без обработка, изключително се влюбих в това нещо, наистина за секунди. Оттам се роди наистина любовта ми за астрофотографията и след още няколко курса, така да го кажа, вече започнах, нали, малко по-сериозно да гледам на нещата. На тази сфера. Ти започваш да снимаш покрай пътуванията. Значи първо са били пътуванията, кога всъщност стартираш и travel блога си, който е много успешен, Trips with Rosie. Имаш десетки хиляди посещения от цял свят на месец. Да. Започнах с travel блога всъщност началото на 2017, защото в края на 2016 ходихме на Малдивите с моя мъж, като това беше наистина за първи път с някакво такова много мечтано пътуване, което човек да сбъдне. Изключително много ми хареса гмуркането, плуването с рибите, нали, някакви такива неща, които са огромна емоция, по-различна от това, което изпитваме всеки ден в ежедневието си. Да, точно това пътуване ме подтикна да искам да разкажа на хората, макар и с не чак толкова хубави снимки, да разкажа за тях в блога, не да разказвам на всеки по-отделно, казах, ето, пращам статията, четете тук и да бъде полезно, естествено. Посетила си вече повече от 30 държави, но знам и, че си живяла в 2 от тях, като един период от 5 години ти си прекарала в чужбина. Си живяла. Как всъщност реши да се върнеш в България и то във Варна? Идеята ми по принцип винаги е била да живея тук,
да се върна тук. Винаги съм го искала. Бях в чужбина за обучение, бакалавърска степен, така че доста така от самото начало идеята е било точно да се върна. И Варна просто много ми харесва, въпреки че в София, да кажем, има повече възможности за някои неща. Но Варна си има морето, което е наистина незаменимо, дори понякога да е мръсно, дори понякога да е грозно. Аз много си го харесвам и просто ме успокоява, дори мисълта да знам, че той е там. Нали? Дори да не съм на самия плаж, просто знам, че той е там. Това мисля, че е обща черта на хората от морето, на морските деца, защото всички сме така. Знаем, че като видим хоризонта и морето, това ни успокоява и си е някаква терапия за нас. Ти всъщност имаше статии като 43 идеи за разходки край Варна, уютни местенца край Варна. Имаш ли тук наистина любими така кътчета, които си открила или покрай фотографията си намерила интересни места в нашия град, които малко хора знаят? Всъщност някои от по-популярните места са ми любими за снимане. Сега като гледах снимки, които да отбирам така от Варна, имам страшно много снимки на Варненския фар. Страшно много, нали, защото обичам да го снимам с луната, с изгрева на слънцето, има така хубава позиция, подходяща също, когато морето е много бурно, има голямо вълнение и тогава, нали, вълните преливат над вълнолома, също е много красиво за снимане. И също нашия фар е много фотогеничен. Като бях по-малко, сме се разхождали доста също до него и обратно, като така много наистина приятно усещане, че си някакси те обгражда вода всякъде. Имаш ли... Извинявай, да. Иначе също много харесвам да снимам зимата в Казашко, залезите, защото там така се пада леко на вода. И на Траката също фара и залезите през зимата доста ми харесват. Красиво. Има много красиви местенца за нашия град. Има ли фотографии, които хората те питат, това къде е снимано или това не може да е във Варна, а всъщност е тук? По-скоро не, честно казвам, защото гледам да снимам така малко по-разпознаваеми неща. Нали? Но някои неща ги снимат малко по-различен ъгъл и това е нещо, което харесва на хората. И като виждат някаква огромна луна, примерно с Варненския фар, който всички знаем колко е огромен, и те започват такова, нали, това как е снимано, защо луната е толкова голяма? И аз казвам, споръх хубаво, смисъл, там няколко километра все пак по права линия до фара. Така че да, по-скоро избирам, нали, известни неща, но от малко по-нестандартна гледна точка. Нестандартна гледна точка, ти си избрала и нестандартен тип фотография, защото това е много ключов нишов сектор по-скоро на астрофотографията. Как се насочи към това? Защото предполагам не е поне за България и толкова доходоносно като друг тип фотография, който можеш да избереш. Как се вдъхнови, запали по астрофотографията? В фотографията имаме така два типа хора. Едните, които са много социални, много обичат да си говорят с хора, да са центъра на компанията. Тези хора снимат други хора. Тоест, това са портретистите и те са много готини така да излезеш на почашка с тях. И другия тип са по-скоро като мен, които снимаме пейзажи, по-неодушевени предмети. Нали, аз снимам дори интериори, също много обичам. Доста така по-различни неща. При нас ние по-скоро чакаме перфектните условия. Нали? При нас трябва едно така по-специално търпение, което да изградим, което аз между другото нямах преди да започна да снимам. Аз се научих да бъда търпелива. Да, ние сме така по-асоциални, така да кажа. Обичам да ходим да снимаме сами, в малка група. Въпреки че аз не съм нали, много интровертна, но това някакси ме успокоява повече. Нали, докато когато съм сред хора, нали, снимам и хора понякога, приятели, разбира се, но така малко по-трудно ми е, малко повече се напрягам, докато когато отида да снимам пейзажи, нали, стоя, чакам и ми е доста по-спокойно на душата. Смятам, че това се личи в творбите ти, защото когато гледам твои кадри, усеща се точно едно спокойствие и разглеждаш толкова дълго време картината. Снимката всъщност за мен наистина е като картина, но ти имаш до момента заснети над 50 000 кадра. Да. Това за колко години?
Може би около 6 години някъде, нещо този сорт. Но нали, при хората, които снимат сватби, примерно, те могат да го направят това за 2 месеца, да кажем, като штракане. При мен също имам доста кадри, които са просто единичен кадър, но комбинирам по няколко кадри за чистене на шума и такива неща, но са примерно не повече от 10 на 15 за да направя една снимка. Така че при мен часове подготовка, часове на локация, накрая понякога за една снимка буквално. Ти имаш и много интересни истории. Всъщност астрофотографията не е просто снимане на небето, звездите. Това са едни изчисления. Ходила се специално до Мексико за снимка на слънчево затъмнение. Да, така? Да, тази година. Тази година. И как ги плануваш тези неща? Вече си майка, започнала си преди 6 години. Тогава беше ли майка или все още не? Всъщност, мисля, че когато записах третия курс по фотография, т.е. вече бях изкарала 2 по 4 месеца, тогава горе-долу забременях с първото дете, но то, нали, човек по време на бременност не е толкова голяма драма, вече като се роди детето става малко повече, а като проходи, вече съвсем драмата става голяма. Да сме живи и здрави, имаме баби, които много помагат, за които сме безкрайно благодарни, просто без тях нямаше да мога изобщо да се развивам по този начин. Както и мъжа ми, който също много помага. Много е важно за мен хората в днешно време да станат така почитатели на идеята за co-parenting, което означава, че двамата са родители по-равно. Тъй ние се опитваме така малко да балансираме нещата, всеки да помага за всичко, кой за каквото може, кой колкото сили са му останали и така. Хубаво е, че се подкрепяте, и ти си избрала тази сфера, без да имаш някой около теб, който да се занимава с това, нали така? Покрай курсовете на фотография. Да, но сама си го решила. Нямаш приятел или твоят мъж или някой от семейството, който да е в тази сфера. Срещна ли мнения като, това какво се занимаваш, няма да изкараш пари от това нещо, как пък си го решила? Имаш ли някакви негативни мнения, които си срещнала до момента? Честно казано не, между другото, сега като казваш. Винаги съм виждала подкрепа от хората около мен, включително и приятелите, защото някакси виждат колко е красив резултат. Дори в началото, нали, като започна, които снимки аз тотално не си харесвам сега, дори тогава, нали, някакси толкова е по-различно и такова хубаво душевно усещане ти носи, че някакси няма как да кажеш това нещо, не се занимавай с него. Така че по-скоро наистина е имало подкрепа от всякъде. Много е важно, да. Средата да е такава позитивна. Ти си самата позитивен човек. Може би заради това привличаш такива хора, но си личи по снимките ти, резултатите. Не мисля, че някой може да каже нещо негативно, като види твой кадър. И предвид труда, който влагаш, защото можеш да разкажеш колко ти отнема като подготовка и като време и като изпълнение на един цял проект, един кадър, като например Танца на луната. Може ли да разкажеш за него? Танца на луната ми препочи. Много, наистина беше много труден проект. Всъщност се започна от пътят на Слънцето, който изминава то през една година, който се нарича Слънчева аналема, което той изписва като знака на безкрайност или осмица в небето. Започнах това, защото видях нещо подобно и казах, това е много готино и го снимах от терасата в продължение на една година от абсолютно една и съща позиция. Даже се бях залепила такова тиксо на земята, да знам къде да си поставя статива точно, при което мъжа ми така реши веднъж за 3 години да изчисти терасата и го отлепи това. Викам, супер, както и да е. Аз имах система как да го намести точно. Когато започнах това, след 2-3 месеца си казах, това така иначе го правя всяка седмица. Трябва да видя как се движи луната. Това е много интересно. Не съм виждала нещо подобно. Виждала съм снимки, имам много такива вайрал, които са тотално нереални, защото аз все пак имам някакво понятие за движението на луната. И това, което те са показвали, беше тотално грешно. Започнах да се чудя, обаче тя луната всеки ден е в различно място на небето, всеки ден изгрява по различно време. Беше ми тотално, не знаех как да го направя. В последствие реших да си направя един Excel, понеже аз по принцип като счетоводител съм работила и много обичам Excel, големи сме приятели с него. Реших да си направя един Excel
за така, всеки ден, кога изгрява Луната, каква е фазата, нали, нещо такова, за да мога да се ориентирам. Консултирах се, така, запознах се задочно с астрономи, хора, които наистина разбират как се случват нещата. И в последствие това, което разбрах, е, че Луната в България, да кажа, не на нашата ширина, всеки ден изгрява средно с 51 минути по-късно. И нали, това беше пред няколко години. Тази година гледам нещо за Исландия, когато ходих сега август месец, и гледам Луната изгрява всеки ден по-рано. И викам, всичко, което съм знаела до сега за Луната, не важи, викам супер, така като отида на север човек е доста по-различно. Когато видях наистина, че тук е това положението, си мапнах, направих си като графика в Excel ми, за да видя точно къде се позиционира Луната за един месец. Първоначалната ми идея беше наистина да снимам всеки ден в продължение на един месец, но това означава, че трябва да няма никакви облаци точно в този час. А пък винаги знаем, че има при нас, се случва някой ден, нали, да е облачно. Другото, което е, няма как един ден, ако пропусна, примерно сега 10 февруари, след това снимам на 10 март, няма как да стане, защото Луната се мести и през годината, така че просто на тотално различно място. Затова това, което направих, е да снимам само фазите на Луната и дори само те ми отнеха 7 месеца, за да мога после да ги наложа на абсолютно точното пикселче, как биха изглеждали те през един лунен месец. Това определено е голяма подготовка. За един кадър 7-8 месеца ти е отнело. Да, астрономията всъщност е точна наука. Ти си хванала сектор от нея и с тази екселска таблица определено е интерес. Значи покрай всъщност нещо, което започва като хоби, ти научаваш много нови неща и почнала си да разбираш от съвсем друг сектор. Да. Дори от фотографията, на пръв поглед. Имаш ли интересна история, като гафе чиксото е един пример, а други такива интересни, предполагам, че си хванала стотици полети, наистина, за да обиколиш много държави, в които ти си в търсене на перфектния кадър. Имало ли е моменти, в които не си изчислила нещо точно или някой полет се бави, такива ситуации? Честно казано, в началото, когато започнах да снимам Луната, първата година, може би година и половина, винаги нещо ми куцаше в изчисленията. Просто винаги нещо куцаше, нещо не ставаше, но дори сега, когато изчислявам доста по-точно, нали, дето си вика до 5 метра, и въпреки, че всичко съм изчислила и знам, че по-точно това не мога, пак се случва да взема статива с огромния обектив, който тежи около над 2 кг, статива и той още около 2-3. Да взимам всичко това и тръгвам да бягам, буквално, за да мога да хвана Луната в абсолютно точната позиция, в която аз искам. Това доста често ми се случва, но в началото ми се случваше много повече. Но това, което ми е най-голям проблем, е времето и това да има облаци, когато отида някъде. Затова и рядко си позволявам да отида в чужбина, за да снимам Луна или нещо такова, но успях миналата година да снима как Луната с Хеопсовата пирамида и как един самолет минава пред нея. Когато аз тъкмо вече щях да прибирам, защото тя ми се дигна прекалено на високо Луната за снимане и викам, айде ще штракна още 2-3 кадъра и видях как един самолет се доближава и само стоя такава съм замръзнала и направих цък на копчето. Буквално, нали, даже не знаех настройките ми дали ще станат и се получи един невероятен единичен кадър, за който не съм си мечтала, нали, нещо такова толкова интересно и впечатляващо, защото някакси обхваща, нали, 7000 години от човешката история, нали, нещо чудо, което преди сме успяли да сътворим и нещо днешно време, което пак е някакво наистина чудо. Да, и е от дефект в ефекта, защото не си очаквала това, но за тези години ти вече имаш страшно много отличия в фотографията и световно признати медии всъщност са използвали твои творби. Ти си първата българка, която е включена в престижната селекция за астрофотография на Кралската обсерватория на Гринуич. Тази година пък ставаш част от селекцията Milky Way Photographer of the Year на Capture the Atlas.
Как се чувстваш от тези постижения? Това носи ли ти нещо като признателност? Какво значат за теб тези награди, тези титли? Специално за Greenwich, честно казано, аз най-голямата ми фотографска мечта беше не да печеля този конкурс, а просто да бъда включена в тяхната селекция. Нали, аз не вярвах изобщо, че някога ще може да се случи това нещо, но това ми беше наистина най-огромната мечта. След това, когато получих имейла, че снимката ми е включена в селекцията, просто плаках. Наистина плаках като малко дете от радост, което не ми се беше случвало. Не знам от колко години, не си спомням другия последен път, когато ми се е случвало. Че слагаш и България на картата по този начин, защото си първата българка. Да, и снимката беше от България също. Това е просто добавена стойност, още една. От работата ти, това, което ти правиш, има ли в България общност на фотографите от този тип? Или в света? Разпознават ли вече България, като покажеш, че е твоя снимка и кажеш, че е от тук? Да, вече имаме такава общност в България, което е много хубаво и така в последните години доста се сближихме. С Михаил Минков, който също беше между другото в селекцията на Greenwich. Сме доста близки, пътуваме, снимаме заедно. Той също е изключително добър астрофотограф и той също е включен и тази година в селекцията на Capture the Atlas. И много, много е хубаво това нещо, че наистина дори международно от 25 фотографии ние имаме 2 или 3 българи тази година включени в селекцията, което значи, че в България всъщност нивото на астрофотографията е доста високо. Да. Определено. Което е чудесно. Имаш планове за 26-та и 27-та година от сега, отново за много интересен кадър. Ще кажеш ли за него? Как ги плануваш тези неща? Това е доста голям период напред. Да, за слънчевите затъмнения, които този път ще бъдат по-близо от Мексико, защото от Мексико пътуването си е цялото приключение. Наистина, слънчевите затъмнения сега ще бъдат доста интересни, особено това през 2027. То ще се вижда от Египет, но то ще бъде едно от най-дългите така в нашия век и въобще в близките векове. Мисля, че около 7 минути и половина или 8, което е много дълго време. Сега в Мексико, примерно, максималното мисля, че беше около 4 минути и половина. Аз там, където бях, заради небето и заради облаците, за щастие точно там, където бях, беше чисто, наоколо не беше. Беше около 3 минути и половина и това мога да кажа, че е най-запомнящото се преживяване въобще в живота на човек, да види нещо такова, нали, говоря природно. Изключително внушително е. Просто аз не страхам само като се сетя за това нещо, колко е невероятно и как си представям как живеем тук на тази планета и имаме честта да ни се случи нещо такова като слънчево затъмнение. Невероятно е. Невероятно е и че ти го улавяш в кадрите си, но се усеща колко искрено говориш за тези неща и че това е твоята страст. Но това всъщност не е основната ти професия дори. Това ли беше мечтата ти като малка? За това ли мечтаеше? За фотография, за звезди? О, не. Аз по принцип съм човек, нали, както казах, счетоводител. Нали, аз съм по-скоро математик. Бях тютър по математика дори в университета, просто защото аз бях в американски университет и американците изобщо не са добри по математиката, аз им помагах. Но много по-математически е настроена моята мисъл и с фотографията ми беше изключително трудно. Наистина в началото, как аз да построя композиция. Нали, това е нещо толкова творческо и толкова наобратно от математиката, че някакси наистина беше трудно, но толкова ми харесваше и имам нещо творческо в себе си, което искам да изразя. С времето и след всички изкарани курсове, някакси започнах вече да гледам под някаква математическа насоченост на композицията, за да мога да си я представя и така как точно да я построя в главата си, но пак намерих така някаква вратичка, нали, към творческото през математиката. И показваш, че нещо, което дори не знаеш, че ти е било мечта, го намираш в последствие в живота си пак чрез нещо твое, което е математиката. Тоест не трябва да се ограничаваме като малък мечтах да бъда космонавт и сега защо не съм космонавт.
Това много ми харесва в теб, че всъщност ти движиш много неща едновременно и си намираш път как да следваш това, което ти носи радост, щастие, зарежда те. Ти имаш и своя маркетинг агенция. Това в момента е основната ти професия, можем да кажем, нали така? Да, аз често се шегувам, че по принцип ходя да снимам и в свободното си време работя. Всъщност не е точно така, особено напоследък доста повече работя, отколкото да имам възможност да си обработвам снимките, които доста съм насъбрала. Но наистина така, това е нещо, което пак до някаква степен е творческо, нали, маркетинг отново е творчески, защото от университета много ми хареса. Въобще, понеже там по по-различен начин ни представиха маркетинга и беше много практически, с много казуси, дори на изпитите ходех с удоволствие, защото просто знаех, че ще има половината от оценката ще бъде казус, който трябва да решим, което беше много интересно. Това е нещо, което нали, така се случи в живота ми, понеже по време на, докато бях бременна с първото си дете и след това в майчински, си развих собствените социални канали, блога малко повече, понеже ми се случи съвсем сама и намерих успешните тактики. Затова не съм ходила на курсове, между другото, което е странно, нали, човек ходи на курсове за работа обикновено, а не за хобби. При мен е обратното. Но да, при мен така тези неща малко по естествен начин се случиха и хората започнаха да ме препоръчват и аз дори в момента почти не се рекламирам себе си професионално, изключително работя с препоръки на хора. Затова и твоята история е интересна и много ми харесва как намираш време да действаш нещата, които ти харесват и че се подреждат така работите, че да успяваш с всичко, защото всичко изглежда времеемко, всичко изглежда отговорно. Как дори успя да намериш време да напишеш книга? Това беше доста, между другото, време отнема. Ние сме 3 са авторки с Надя Серафимова и Елия Иванова, които също са travel блогъри. Наистина, изключително много повече време отне от това, което аз си мислех, въпреки че ние се разделихме всичките кътчета по Черноморието, горе-долу по-равно. Но имаше някои, които трябваше да отида да снимам допълнително, защото, примерно, аз го знам мястото, ходила съм много пъти, но нямам никаква хубава снимка от него. Освен допълнителното снимане, нали, самото писане, допълнително проучване за легенди, за всякакви други по-интересни неща, си отне, в смисъл, няколко месеца работа. Вече си постигнала толкова много в различни направления, и в професионален план, и в личен план. Какво следва от тук нататък? Ти ли си поставяш високи цели или просто следваш своя път? Какво искаш да постигнеш? Какво искам да постигна? Честно казано, не съм мислила. В смисъл, наистина си имах една мечта, която ми беше за Greenwich и тя ми се сбъдна. Не знам, нямам някакви конкретно в момента цели, честно казано. Просто искам да продължа да творя буквално и да правя себе си щастлива и да храня душата си по този начин, чрез фотографията, защото това е наистина храна за душата ми. Пожелавам ти го и съм сигурна, че ще се случи, защото ти правиш всичко с любов и резултатите се виждат. Какво би казала на някой, който му харесва това, което чува от теб сега, но се страхува, че няма да успее да ги съвместява нещата, че няма да срещне одобрение? Какво би посъветвала такъв човек? Всъщност аз, когато започнах с блога си бях на работа, така че това нещо го правих през уикенда или вечер, т.е. в свободното си време, което беше извън работа. Това, което бих дала като съвет наистина е, всъщност има 2 важни неща. Първото е човек да излезе от зоната си на комфорт. На мен също ми е много хубаво да се стоя, да си лежа през деня, да си гледам телевизия, нали, да си почивам. Но човек наистина трябва да излезе извън това. За мен едно от най-големите ми излизания от комфортната зона беше да отида на палатки на остров Сокотра в Йемен, което наистина бях бременна също така в 11-та седмица с второто ми дете. Изключително извън комфортната ми зона. Първите им палатки в живота бяха това.
изключително се заслужаваше. Сега също в Исландия всъщност бяхме 5 дни на палатки в много голям студ. Изключително много се заслужаваше и там. Аз въобще не съм човек, който да е по палатките. Също имам огромен страх от насекоми, фобия, постоянно съм около насекоми. Така че през цялото време съм на тръни, т.е. не е чак такова спокойствие, каквото го описвам. Нали? Аз се намирам така някакво настенци, но все пак не е такова спокойствие. Но много е важно човек да се излезе извън този лимит. Защото иначе не се получават нещата. Чудесата наистина се случват, когато човек излезе извън зоната си на комфорт. Това е първото нещо. И второто нещо е упоритостта. Човек да не се отказва, защото при мен, примерно за Гринвич бях кандидатствала сигурно 3-4 години подред. Нищо не се случваше, но не си ми харесваше просто и така да знам, че съм поне сред участвалите в този конкурс и като цяло пускам по доста малко конкурси, снимките си. Но наистина човек трябва да е много упорит, защото когато е упорит, тогава може да се окаже, че той е подготвен в правилното време, на правилното място и да се случи правилното нещо. Толкова красиво го каза и смятам, че това са перфектните думи, с които да завършим този разговор. Много ти благодаря, че беше наш гост, че разказа за твоите преживявания. Надявам се, освен със сигурност вдъхнови мен, да се вдъхновила и нашите зрители, защото ти си човек, който носи много смисъл. Благодаря ти отново, че прие нашата покана. Благодаря. Това беше всичко от Граждани на квартала за днес. Останете с програмата на Варна ТВ и гледайте останалите епизоди в нашия YouTube канал Граждани на квартала Варна Фикс.